За пореден път близо 100 машини обикаляха кръговото кръстовище на Дунав мост. Голяма група от демократите, които до четвърта ден блокираха района, вече в София за националния митинг, който ще започне утре на обяд. Машини има вече в София, те са пристигнали, тази нощ ще влязат. Около София на две входни артерии има около 500 машини, които в момента ги преподреждат, защото ще влязат само малките трактори, ще влязат около 170 трактори, тежките трактори ще стоят на входа на София. Тракторите са от областите Видин, Враца, Монтана, Плевен и Пловдив. Според фермерите, крайни действия са наложителни, тъй като мислят повече да бъдат лъгани, унижавани и обиждани. Затова искат оставките на главните преговарящи с тях министри Симеон Дянков и Мирослав Найденов. Напрежението ескалира, защото ние не получихме реален диалог. Най-малкото ние дори не получихме уважение на единствения работещ сектор в тази държава. В същото време нас ни нападат, обиждат, злепоставят и преиначават истинското положение. Сега с тези съдействия правителството, като говори за олигарси, монополисти, не знам какво там ини думи, които не разбирам. Разбира се, те са обидни и ни притесняват всичките в един тип. Се случва така, че малките ще изчезват, средните в земеделието трудно ще отидат, но олигарси пак са олигарси, защото те така и не можаха да ограничат тяхното влияние. Има места, в които те са пълни монополисти и изкривяват пазара. Това е задача на държавата да го ограничи и да го спре. Не е наша задача на браншовите организации. А че опъти ли да си продължиш това? Ние сме тук с чувство си и достоинството си, да покажете тяхна пата. Има ли ще продължиш?